Бях на 18 години. Не искам да слушам историята ви. Той беше 3 години по-голям от мен. Работеше като стюард по самолетите. Ако продължите, ще започна да крещя. Не, няма да крещиш. Това те интересува. Интересува те ужасно. Откакто се появих, това е единственото, за което мислиш. Знам, животът ти се превърта по 1000 пъти. Изникват детайли, които си забравила. Изникват необясними неща. Чувстваш се захвърлена и ненужна, излъгана. Знам, че се чувстваш ужасно. Ще ти бъде по-лесно, ако ме оставиш да ти говоря. Какво искате всъщност от мен? Алекс, успокой се. Не ме наричайте Алекс. Не ми говорете на ти. Не дей да се правиш на нещо, което не си. Това само ще обтегне още повече нервите. Не желая да ми давате съвети. Не приемам да изказвате отношение относно моите нерви. Сваля най-накрая тази маска на вискомерна пикла. Не се дръжте с мен като с дъщеря. Не си позволявайте да ми крещите. Не ме интересува историята ви. Това е вашата история, моята е друга. Не искам да зная кои са родителите ми. Това не ме интересува. Лъжеш. Госпожо, вие... Да, сигурно и аз на твое място бих се държала така. Ще си тръгна и няма да допусна да се видим още веднъж. Изслушай ме. Само ако говорите по същество. Ако ми кажете какво искате. Баща ти загина в самолетна катастрофа. Аз бях в 4-тия месец. Още не се бяхте оженили. Никой лекар не се наеде да направи аборт. Имаше опасност за живота ми. Трябваше да се прибера при родителите си в провинцията. Нямах софийско жителство. Родихте се близнаци. Баща ми ме изгони на 3-тия ден, след като се прибрах от болницата. С 2 бебета. Беше януари. Улиците бяха заледени. До 8-я месец се справях. Справях се някакси. Не искам да говоря как. Това не искам. После се разболях. Смятах, че няма да издържа. Че умирам. Оставих ви в дом за осиновяване. След 4 месеца се оправих и се върнах в сиропиталището. Исках да взема 2 си деца. Те вече те бяха осиновили. Предишната седмица. Другото дете го взех. Взех го и го отгледах. Вие сте... Да, знам. Вие сте... Бях на ръба. През всичките тези години бях на ръба. Това е вашата история, това не е моята история. Това няма нищо общо с мен. Може ли да смятаме, че срещата ни е приключила? Не. Искате да получите прошка? Снисхождение. Добре, подарявам ви. Вземете ги. Съжалявам, че така се е стекал животът ви. Сигурно е било ужасно. Нези заледени улици и 2 бебета. Да, сигурно е било ужасно. От тук нататък мога да ви разкажа всичко, което вие ще ми кажете. Научили сте кои са осиновителите ми. Вероятно с връзки или подкупили. Следяла сте ме отрано. Да, следяла сте ме. Сигурна съм. Дори колкото повече се напрягам, толкова повече ми се струва, че някъде съм ви виждала. Вероятно сте ме следяла по улиците. Гледала сте ме в очите. При всички случаи има нещо познато в лицето ви. И дори в гласа ви. Или ми приличате на някой. Така. Било ви е много мъчно да се грижите за другото дете, а мен да ме нямате. И така нататък. С една дума много сте страдала. Много сте се измъчила. Сега сте бедна. Разчитате на едната си пенсия. Това другото дете. Или не ви помага, или той е в същото окаяно положение. Закършили сте го. Искате да ви помогна с пари. Колко пари искате? Не искам пари. А какво искате? Ти имаш брат. Какво искате? Имаш брат. Какво искате, ако не пари? Той не знае за тези неща. Това няма отношение с мен. Брат ти се казва Боян. Александра и Боян.